А сега хвърляйте яката и пълта, защото идва Емо Чолаков с поредната си хубава прогноза. Това ще бъде цветя и рози. Гледаме все по-внимателно, все по-трудно смилаемата прогноза за времето на BTV с Емо Чолаков. И навън замири се на Коледа, но с риск да разочаровам децата, ще напомня рано и още и как така ще пропуснем циганските времена. Няма как да ги пропуснем. Ще ни санкционират от Хелзинския комитет. Малцинството лято няма да ни се размине, съвсем скоро ще ни връхлети. За нас не знам, ама Емо Чолаков скоро може да го връхлети някоя санкция. Доста се заиграва с малцинствената тематика. Много бързо обаче ще започне да се стопля ударно. И онова сакрално лято ще почне да разгъва катуна. Чакайте малко, господин Чолаков. Дори и в най-сакралното лято, катуните са незаконни. Ще предизвикате социално напрежение с прогнозите си. Моля ви се, не дейте така. Но на Емо явно хич не му пука, защото и на другия ден продължава да раздухва етническата тема. Край свърши се. След всички мизерии през последните дни, сега времето ще вземе рязко да се зацигани. Днес е само началото. Уви, това е само началото. Прогнозата на Емо тепърва има да се зациганява все повече. Много бързо ще започне да се стопля. И така ще се зацигани още утре. Какво ти утре? Още следващата емисия. Това е само началото на циганизацията и след всичко до сега, дето се вика това да ни е белята. Докара си беля на главата Емо Чолаков с тази циганизация на времето, бе. Ама пуста уста не спира да приказва. Още ще се стопи. Още не било от циганското лято, за мен си е точно ето това. Не е циганско, Емо. Ромско е. Питай Хелзинския комитет. Пазете реколтата от слана, но вижте само през деня в петъка какви цигански температури обещава картата. Сега аз пак не разбрах какво ще е времето, но явно лафът за Емо му е по-важен от прогнозата. Това е само началото на циганизацията. Добре, че най-накрая дойде есента. Покрай това пусто циганско лято, кой знае още колко етнически въглен ще да разпали Емо Чолаков. Времето ще вземе рязко да се зацигани. Зоек, ти какво предпочиташ? Циганско лято ли българска зима? Най-сипана по-арабска пролет и златна есен. Златната есен свърши, в склада няма. Зоек,